Здравейте! Сега ще ви покажа как се сглобява нашата LED лампа с трипод. Ето така изглежда в кутийката. Ето LED лампата. Тук има и място, където можете да закачате телефона. Това е сам трипод. Вътре има детайли за сглобяване. Сега ще ви покажа как се сглобява това. Ето самия трипод. Взимаме трипод, разгъваме крака и слагаме в устойчиво положение. Слагаме отгоре крепление за LED лампа. Завиваме. Ето тук има резба, която трябва да се сложи на своето място и завиваме. Сега вече е сглобено. Така можете да регулирате наклон. Тук има кръчета, които се разгъват по такъв начин. Няма мърдане. И можете да го сложите обратно и закопчаете. Ако не искате да използвате LED лампа, можете да я отвиете заедно с крепление и на това място да сложите само крепление за телефон. Тук се слага телефон. Можете да регулирате наклон. Готово!